Здравейте отново с въпросите на нашата електронна поща, скъпи приятели. Стоян Манов се интересува от това какво ще се случи с Фернандо Алонсо в екипа на Астън Мартин следващата година. Ще бъдат ли те по-конкурентно способни и какви резултати можем да очакваме? В крайна сметка, какви ще са най-добрите резултати, които Фернандо може да постигне при положение, че виждаме състоянието на отбора в момента. Мисля, че това е един въпрос, който задават адски много хора. Фернандо Алонсо е изключително опитен във всяко едно отношение, включително в получаването на информация от страшно много отбори за това какво се случва във всеки един от екипите, какво е развитието, каква е перспективата, по какъв начин той може да очаква представянето на техните автомобили до година, ако щете само от тази гледна точка. Най-важният аргумент за неговия ангажимент в Астън Мартин е това, че той би могъл да остане, поне според думите и на ръководството на отбора, на Астън Мартин, не само един сезон, така както му предлагаха в Алпин, а два и повече сезони, което вече му дава една съвсем различна перспектива. Той се чувства изключително добре физически, очевидно няма никакви притеснения от това, че ще бъде на 43-44 години след няколко сезона. Просто той търси, според мен, едно ново предизвикателство от една страна, защото там той ще има на разположение една съвсем различна техника, съвсем различна структура на отбора и според мен в най-малка степен разчита на това, че отбора привлече изключително високо квалифицирани топ специалисти. Нали? Най-малко факта, че Дан Фелоу, за който се водиха войни между Red Bull и McLaren преди години, след това знаете колко трудно той премина примерно в отбора на Aston Martin, вече ще бъде главния аеродинамик, нека така да го кажем, на отбора през следващата година. Плюс изграждането на новия завод. До края на следващия сезон, вероятно, трябва да заработи нова аеродинамична тръба, вероятно нов симулатор. Пак казвам, не е абсолютно сигурно. Всичко това беше забавено заради COVID-а. Но ако тези нови структури проработят добре, пак ще има нужно време да се калибрира всичко, да влезе в някакъв ритъм, но това значи още една година евентуално. Третата година от контракта Фернандо може би се вижда като потенциален участник в някаква битка за победи. Нещо такова си мисля, че вероятно той има пред себе си като перспектива. Докато в Алпин нещата не стояха. Той вече виждаше, че зад него стои Оскар Пиастри и започва да го притесняват отношенията. Примерно между Фернандо Алонсо и Отмар Шафнауер никога не са били прекрасни. Отмар Шафнауер винаги е бил много близък с Фетел, примерно. И според мен тази промяна, пък, която стана в Алпин в началото на годината, аз честно казвам, дори мисля, че тяхното представяне е по-високо от това, което лично аз очаквах, казал съм го неведнъж. И там също не е всичко е перфектно. Докато сега той получава една напълно различна перспектива. Разделя се с Алпин. Окей, Алпин отбора от Енстън е там, където той стана шампион. Има много добри спомени, много добри връзки, изградени през годините, но той вижда, че според мен в Алпин нещата са достигнали до някаква пределна граница на развитие. Окей, те ще назначат още 75 човека, сега обясни Отмар Шафнауер. Ще продължат да се развиват, но според мен той смята, че Астън Мартин е с по-голямо поле за развитие и избира тази опция. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.